أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين Значи, прощаваш и да казваш добрини и да бъдеш припазлив от прости хора. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, के बारे में негова съпруга Хазрат Айша разилат анха, в това изречение कि इस फिक्रे ने Кана хулкухул Куран, कुरान че неговия живот, значи на Хазрат Мухаммад саллаллаху живот, पुरानी अहकाम е жива снимка на Коран, заповедите. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям आला तरीन अखलाक के добър характер е обясниле и тълкование на Коране Карим чрез своя характер और и е казале, че влизайте в морето и търсете скъпоценни камък और खुलुक अज़ीम и каквито скъпоценни камъци вие търсете, इस पर मेरे प्यारे आका Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям печат ще бъде върху всеки камък. Това е нивото на मुकाम печат на пророците, नबूवत който Аллах Таала е казале в Коране Карим, वातमन्तु अलैकुम नेमती के खुदाई इरशाद में हमें नजर आती है че बस величието на религия और नेमत का पूरा होना Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर Аллах Таала е дал последния книга Шариат и Аллах Таала е на него е дале едно величие повече от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, кой е कौन който може да разбере повече от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Коран и кой може да е повече да разбере на Аллах Таала. Неговия живот, всека крачка, където Коране Карим, той е снимка на Коране Карим. Там също Аллах Таала е дале заповед за нас също, че ние да следиме на неговия характер, неговия живот. Сега искам пред вас на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям живот, прекрасни примери искам да представям, पेश करूंगा в който добрите души, добрите хора са станали съвършени хора и те, които лицемери, दीन के от лицемерите, когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е прощавале и Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че бъдете припазливи от простия народ. दुनिया पर उन लोगों की फितरत वाज़ेह हो गई Това, който неговия характер има, аз искам да обяснявам. ये अफ़्व है Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казале, че на любимите на Аллах са хора са обиждали много лош начин и са измъчвали на тях, но винаги Аллах Таала е казале, че бъдете припазливи от простите хора. Но нашия съвършен пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са измъчвали много лош начин и са посували и обиждали и подигравали се с него, но той е съвършен човек. Срещу тях какво е правиле? इसके मुकाबला में За тях е молиле. उनके लिए दुआ की
И както Аллах Таала е обещале, अल्लाह ताला ने वादा че когато ще бъдеш далече от прости хора, значи когато няма да даваш отговор, тогава और ये बाजारी тези улични хора няма да вредят на теб. Значи така е станало, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям врагове въобще не са вредили на него и сами са били унищожени и после сами са върнали в неговата вяра или са били изчезнали от земя. Думите са обикновени, но постоянно मुसलसल той е бил измъчен и как и също е гледал, че как са измъчени били последователи. और फिर जब ताकत И когато сила получават, вече власт получават. И пак да показва пример за прошка и за мир. И как е Аллах Таала е създал света, ние такъв пример не сме гледали. Това е само характер на Хазрат Мухаммад саллалаху, че лицемерите याफ्ता लोगों के मुकाबले पर и тези неверници как измъчвали, той е бил търпелив към тях. Ако справедливостта да гледаме, देखने वाला कोई тогава въпреки че религиозна разлика, не може, че той да мълчи, че Хазрат Мухаммад саллалаху е бил много търпелив човек и много добри качества е било. И писатели са писали, някои християни писатели също са писали. Сега искам няколко случки от живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, जो हजरत негово прошка и неговия велик характер показва тези примери. Най-първо искам Абдулла бин Аби бин Салул случка ще ви разказвам. क्या याद लेता हूँ Той е бил главатар на лицемерите. जाहिर में गो Открито той винаги е служил, съгласен е бил с Хазрат Мухаммад саллалаху, но на Хазрат Мухаммад саллалаху винаги е нападале и никога не е шанс е сгубиле, че той да некакъв начин да обижда или да измъчва. Постоянно той е бил много силен враг за Хазрат Мухаммад саллалаху. Той е бил заради това е бил враг, защото преди преселване от Медина, защото хора са мислили, че той ще бъде главатар, един вожд, но когато Хазрат Мухаммад саллалаху е отишъл в Медина, преселиле и Хазрат Мухаммад саллалаху на всеки един народ, всеко племе, и като всеки един е приеле на Хазрат Мухаммад саллалаху своя водач, тогава този, който човек е лицемер, той не е открит, не може да бъде враг, но вътре, в сърцето е бил против Хазрат Мухаммад саллалаху и всеки ден увеличаваше своя омраза към Хазрат Мухаммад саллалаху. मजीद बढ़ती गई Един хадис има, една версия има. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के когато преселиле в Медина и преди от битката Бадър, където Абдулла бин Убай бин Салул от сърце омраза и завист и срещу това Хазрат Мухаммад саллалаху търпение личи от това хадис и това, който जो दरअसल това, което търпение и прошка е било от Хазрат Мухаммад саллалаху, още повече блести, че когато гледаме следващите примери и личи, че Хазрат Мухаммад саллалаху какво е правиле срещу него, в хадис има, в версия има, че имам Рохи че казале, че Абдулла бин Зубайр е казале, че Усама бин Заид разияллаху таала анху е казале, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि фид място е слагале върху магаре един чершаф и зад е седнале Усама разияллаху таала анху и वसल्लम अनहो की इयादत के लिए बनु हारिस Бану Харис Хазрач едно място има преди от битка Бадър пътували са. Са минали в едно събрание, където Абдулла бин Аби бин Салул, лицемер, който той е седнале и той още не е приел ислам. Хазрат Мухаммад саллалаху е гледале, че той се
в този събрание са били будисти също, мусулмани също и евреите. И в същото събрание Абдулла бин Рава също е бил, друг човек един. И когато магаре е тригнале и прах, който от него отходено има, и тогава Абдулла бин лице криле и казале, че няма да хвърляш върху нас прах. И Хазрат Мухаммад салам е слизале доле от магарето и е проповядвале на тях и рецитирале пред тях Коран Карим. Тогава Абдулла бин Салул е казале: о човек, каквото казваш, това не е хубаво, и ако това е истина, тогава в нашия събрание няма да казваш тези неща. И отивай на своя дом, и който идва при теб, при него да казваше. И Абдулла бин Аби Салул, на негови думи, друг Абдулла, който е слушале, и той казва, че вие идвате при нашия събрание и искаме да рецитирате пред нас, защото ние харесваме да слушаме Коран Карим. Всичките мусулмани и евреите и будистите са станали и са карали един с друг, все едно ще бият. Хазрат Мухаммад салам постоянно е казали, че мълчете. И когато всички са мълчили, тогава Хазрат Мухаммад салам пак е седнале върху магарето. И Саад бин Ибада отишеле при Саад бин Ибада разияллаху таала анху, и на него е казале, че Абу Хубаб, значи Абдулла бин Убай бин Салул, какво е казале? Той е казале, че Саад бин Ибада разияллаху таала анху е казале: о пророк на Аллах, с него прощавайте на него. Кълня се в името на Аллах, който ви е дал една велика книга, че Аллах Таала ви е дал тази книга. Защото преди да приселвате към нас, ние сме решили, че Абдулла бин Аби бин Салул ще бъде нашия главатар, нашия водач. И това, което Аллах Таала ви е дал, е величие. Когато ние сме отказали от него, тогава той е бил наранен. Заради това той на вас обижда. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е простиле на него. Не само простиле заради това, че Саад бин Ибада е казале, че простете на него. Даже това Хазрат Мухаммад салалаху е обясниле, че Аби бин Салул такъв начин е говориле с мен. Аз ще продължавам да прощавам на него. И продължава този хадис напред, че Хазрат Мухаммад салам и негови последователи винаги са прощавали на хора, където Аллах Таала е дал книга, и всички, които лоши неща са получили, винаги са били търпеливи и не са дали отговор така, но след няколко време Абдулла бин Аби Убай бин Салул, когато е приел ислам, тогава той от лицемерие продължавале да измъчва на Хазрат Мухаммад салам. В една версия, един хадис има от Хазрат Мухаммад салам. Джабър бин Абдулла разияллаху анхума е казале, че някаква битка е било. Ние сме тръгнали, че от който хора са приселили, един човек е дигнали ръка срещу другия, и те, които са жители там, те са казали, че помогнете на нас. И тогава той с висок глас е казали, че о хора, помогнете. Това глас е стигнал до Хазрат Мухаммад салам. Хазрат Мухаммад салам е казали това как говорите като прости хора, толкова висок начин. Така Хазрат Мухаммад салам са казали, че о пророк на Аллах, един човек, жител е удариле на един човек, който приселили. Хазрат Мухаммад салам е казали, така няма да правите, това е лошо. Че само едно малко нещо е било, че един е казал, първо аз ще пия вода, другия казва, първо аз ще пия. Така са почвали да карат. И това е стигнало на Абдулла бин Аби Салул, лицемер. И той е казал, че с хора, които преселили са, те са правили така.
кълня се на името на Аллах, ние когато ще върнем в Медина, най-уважаван човек ще хвърли на най-зъл човек от Медина. Значи на себе си е казали най-уважаван и на Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали най-зъл. Хазрат Абдулла бин неговия един последовател е казал, о пророк на Хазрат, дайте решение, че ние да убиваме на него. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, о Умар, няма да говориш това, така че хора да не говорят, че Мухаммад саллаллаху убива на своите другари. И въпреки, че той е толкова зъл човек е бил, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е пак е казали, че той е нашия другар, защото той казваше на себе си, че аз съм мусулманин. В хадисите това също има, че Хазрат Мухаммад саллаллаху на Абдулла бин Убай и на негови другари е попитали какво е това и те са излагали и казали са, че няма такова нещо. Някои жителите от Медина са казали, че може Заед е малък, може да е грешиле. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не е питали нищо друго, когато те са отричали. Когато Аллах Таала чрез видението е казали, че това е истинска случка, тогава цел свет е разбрали, че това е истинска случка. В Корана Крим Аллах Таала така е описали в Корана. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Превод е, че те казват, че ние, когато ще върнем към Медина, наистина, който най-уважаван човек е, който е най-долен човек е, на него ще хвърляме от град, защото цялото уважение на Аллах принадлежи на Аллах и на вярващите хора. Само тези хора не разбират това. След това видение, кой може да разбере повече от Хазрат Мухаммад саллаллаху, че Абдулла бин Убай Салул е лъжлив човек и лицемер, че Аллах Таала е описал в Корана Крим за него. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е бил много мъдър човек, той знаеше, че той е лицемер, но въпреки това Хазрат Мухаммад саллаллаху е прощавали на него постоянно. Даже преди да влизат в Медина, кога Абдулла бин Убай, синът на Абдулла бин Умай, който е бил много добър мусулманин, той е казал на Хазрат Мухаммад саллаллаху, о пророк на Аллах, аз съм слушал, че моя баща така е говорил, ако вие мислихте, че той трябва да бъде убит, тогава аз ще убия на моя баща, защото ако някой друг ще убие, тогава може някъде моето сърце да не има, че някой друг е убил на моя баща, по-добре аз да убия на моя баща. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че няма нещо такова, никакво наказание няма да давам на него. Даже е казали, че на твоя баща аз ще бъда любезен и добър. Няма да наказвам, даже аз ще бъда добър към него и ще бъда любезен към него. И това е пътешествие, в който Хазрат Айша разияллаху таала анха, съпруга на Хазрат Мухаммад саллаллаху с грешка е станала, че тя е назад е останала и караван е минавало е напред и накрая един последовател, който проверка правеше, че дали някой нещо е останало. Тогава, когато той е гледал съпруга на Хазрат Мухаммад саллаллаху сама, тя спиеше и тя веднага е заболила на себе си. Той е казала инна лилlah и той е казал, последовател е казал, седнете на моя камила. Тя е седнала, когато са тръгнали. Когато тези хора са срещнали със своя караван, тогава тези лицемери различни неща са говорили за съпруга на Хазрат Мухаммад саллаллаху, за Хазрат Айша, че тя е различни обвинения, наузбилла, Аллах да ни прости, много лоши думи. Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато е слушале, той е много притеснявале, че да обвиняват на Хазрат Мухаммад саллаллаху съпруга. Това означава, че
че лично те искат да вредят на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, що обвиняват на Хазрат Айша. И когато са пристигнали Медина, тогава един ден Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е отишли и речта е дали, е казали, и едно изречение от речта, това е било, че Аллах Таала, вие сте измъчвали на мене заради моето семейство. लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Значи, но въпреки това всичко, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е търпиле всичките обвинения и всичките лоши думи, които са казали. Той не е наказали на никого. От Аллах Таала сам е свидетелствували в Коран Керим, че и пак не е наказали, защото Хазрат Мухаммад саллаллаху знаеше, че те обвиняват, те са лицемери и простили на тях. Даже в хадис има, че когато Абдулла бин Убай е починал, тогава неговия син, който е бил много добър мусулманин, मुखलिस मुसलमान था, जैसा कि मैंने कहा। отишли при Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и казали, че вие да дайте вашия риза, за да вашия риза искам да погреба моя баща. मैं अपने बाप को दफनाऊं। Тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху веднага е подарили своя риза. Даже той е бил толкова любезен и толкова милостив, че той сам е отишъл Хазрат Мухаммад саллаллаху в дженазе и той е водил дженазе на този лицемер и е молили. Хазрат Умар разияллаху таала анху е втория халифа, казали, че вие всички неща знаете, че той е бил лицемер и цел живот е вредили на нас. И Аллах Таала е казали в Коран Керим, че ако 70 пъти прошка търсиш, пак няма да прощавам на лицемерите. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, отговор е дал на Хазрат Умар, че Аллах Таала е казали, едно решение също е дале. Аз искам повече от 70 пъти ще търся прошка от Аллах Таала и Аллах Таала ще прости на него. Но ако е възможно, ако има нужда, аз повече от 70 пъти ще правам прошка, ще търся прошка от Аллах Таала. Това е било на характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху към лицемерите. Това случка, който аз съм разказал, че е главатар на лицемерите, той е какъв е бил. И сега искам да разказвам няколко други примери. Значи, прости хора, които живеят в селата или диви хора, на техния характер, те са диви хора, те не знаят, че те не разбираха, че той е пророк на Аллах, колко велик човек е. Те как Хазрат Мухаммад саллаллаху е простили на тях в един хадис има. Хазрат Анас разияллаху таала анху е казали, че аз съм отишъл при Хазрат Мухаммад саллаллаху. Той е една дебела шал, има върху него един дебел шал има. Един селянин е дърпал толкова силно този шал, че на негова шия била наранена. И той е казали, о Мухаммад саллаллаху, дай ми от това богатство, което Аллах ти е дале, дай ми от този богатство 2 камили. Ти няма да ми дадеш от свое богатство или от баща, това Аллах ти е дале. Затова искам да ми дадеш 2 камили. Хазрат Мухаммад саллаллаху мълчили, слушали и после казали, че да, наистина цялото богатство е на Аллах и аз съм на човек на Аллах. И после Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че каквото си дал болка, как си дърпал това шал, ще трябва да отмъщавам от теб. И този дивак е казали, че няма да отмъщаваше от мен. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, защо? И този дивак е казали, че защото ти никога не отмъщаваш, когато някой лошо прави с теб, ти никога не такъв начин. Той искаше, когато той е казали, Хазрат Мухаммад саллаллаху усмихнали. И такъв начин Хазрат Мухаммад саллаллаху е били с... Затова хора са били силни и храбри пред Хазрат Мухаммад саллаллаху и са продължавали така да правят. И после Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали на последователи, че върху камила да слагате жито и
други много неща. И той е търсиле празен камила, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям с много неща е слагале върху камила и подариле на него. И फरमाया आपने क्या още няколко пример ще ви давам. Хазрат Анас разияллаху таала анху हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु е казале, че в Куреше, Мака, народа на Куреше, 80 хора и на और आपके सहाबा पर नमाज फजर сутрин рано 80 хора са нападали на Хазрат Мухаммад саллаллаху и на последователи заради това намерение, че те да убиват на Хазрат Мухаммад саллаллаху, но са били хванати и след това Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е простиле на тях и е пуснале на тях. Сега такива примери някой може ли да представи освен ислам, освен Хазрат Мухаммад саллаллаху, но като свършен пророк, като свършен човек, той е простилен на тях и казва, че няма да ви наказвам. Те са дошли да убиват на него. Още една версия има. Хашам бин Зайд разияллаху таала анху е казал, че аз от Анас бин Малик съм слушал, че един път един евреин е минавале до Хазрат Мухаммад саллаллаху и казале асаламу алейк и казале асаламу алейк, значи проклятие да бъде върху теб. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале на последователите, че вие разбрахте ли, че той какво е казал? Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че той е казале асаламу алейкум. Последователите, кога са гледали, че евреин така е казал, и са попитали от пророк Мухаммад саллаллаху да убиваме на него, Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че не, няма да убивате на него. Един урок това е дадено, че да следете на моето любезността и обичта. Не само на свои хора аз обичам на тези хора, които измъчват на нас също. Наказание само на тези престъпления се дава, където има където Аллах Таала е казал, че престъпление трябва да наказваме. В Коран Карим има. Аллах Таала е казал на някои дела, престъпления, че там трябва да наказваме. И Хазрат Мухаммад саллаллаху и на последователи една еврейка е дала месо, в месото е слагала много силна отрова и въпреки, че тя е признала, че аз съм слагала отрова, че да убива на вас. Последователи пак са попитали да убиваме на нея. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че не, няма да убивате на нея. Въпреки, че тя е признала своя грех. Една дълга версия има, хадис има от Хазрат Мухаммад саллаллаху. В битка Охад, кога са един последовател е бил, който човек е убил на Хазрат Хамза, и той там живееше, докато в Мека всекъде е било разпространена исламска религия. И той е отишъл на Таиф и Таиф Хазрат Мухаммад саллаллаху е изпратил своите посланници и на мен ми е казано, че Хазрат Мухаммад саллаллаху не отмъщава от посланните. За това аз тръгнах с посланните. Аз отишъл съм при Хазрат Мухаммад саллаллаху, значи този човек е убил на чичото на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е гледале и питале от мен, ти си ваши, и аз съм казал съм да, аз съм ваши. Хазрат Мухаммад саллаллаху е попитале, ти си убил мой чичо? И той е казале да, както си слушал, така също е станало, аз съм убил на твоя чичо. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале и простиле моя грех и казва, че възможно ли е, че ти да не идваш пред мен. И ваши е казале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато е казал, няма да идваш пред мен само, и аз съм тръгнал от този град. Значи нивото на прошка човек може да разбере, че когато когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е попитали за чичо, че ти си убил на моя чичо, че как си убил на моя чичо, какво си правил с него, тогава последователи казват, че тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху очите имаше много сълзи,
защото той чувстваше на своя чичо обичта. Този чичо, който на Абу Джахал, срещу Абу Джахал е помогнали на Хазрат Мухаммад ﷺ и винаги е подкрепили на Хазрат Мухаммад ﷺ, но убиец на чичо си, въпреки че имаше власт, че той може да наказва на него, но пак е простиле и пак е бил любезен към него. Само това е казал, че ти пред мене няма да идваш. Когато има победа в Мека, Хазрат Мухаммад ﷺ Икрама разилат аланхо, който синът на Абу Джахал е бил, на него имаше заповед, че той да бъде убит. За това причина това е било, че той и неговия баща на Хазрат Мухаммад ﷺ и много мусулмани, първите те бяха, които са измъчвали и са убили. Когато Икрама е разбрали, че Хазрат Мухаммад ﷺ е дал заповед за негово, че той да бъде убит, тогава той е бягале на Жемин и негова съпруга, която била братовчетка на него, която тя е приела ислам. И тя е намерила на своя съпруг на брега на река. И в една версия има това, че Акрама съпруга е гледала, че неговия съпруг е седнала в кораба и е върнала обратно на своя съпруг и казала е, че моя господар, значи Хазрат Мухаммад ﷺ, най-милостив и най-добър човек и най-любезен човек е Хазрат Мухаммад ﷺ. Аз връщам от него. Ти няма да унищожаваш на себе си на теб. Аз съм търсила прошка за теб. Върни обратно. Хазрат Мухаммад ﷺ ще ти прости, няма да ти наказва. Икрама е върнала със своя съпруга обратно и казала: о, Мухаммад ﷺ, моя съпруга ми е казала, че ти си простил на мен. Хазрат Мухаммад ﷺ е казала, че да, тя истина казва. Да, наистина съм ти простил. И това, когато той слушале, Икрама е казал: ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху ва аннака абдуху ва расулу. И от сарам той е наведеле глава. Хазрат Мухаммад ﷺ е казале: о Икрама, всеко това нещо, което власт имам аз, ако нещо търсиш от мене, аз ще ти давам, аз ще ти подаря. Икрама е казале, че аз искам всичките моите грешки и грехове да простите, които аз съм правил с вас. Как съм измъчвал, Хазрат Мухаммад ﷺ е молиле, че о Аллах, всеки един грех на Икрама, който е правил с мен, прости. И после Хазрат Мухаммад ﷺ е казал, че о Аллах, Икрама, каквото е говорили за мен, това да простиш всичко на Икрама. Има ли такъв пример някъде в света? Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин ва барик ва саллим. Един човек, Озала бин Умер, когато имаше победа в Мека, когато Хазрат Мухаммад ﷺ молише в Мека, той е дошъл да убие на Хазрат Мухаммад ﷺ и е доближиле до Хазрат Мухаммад ﷺ. Аллах Таала е казале на Хазрат Мухаммад ﷺ чрез видение. Хазрат Мухаммад ﷺ е казале, че идвай близо до мен. Той е дошъл до Хазрат Мухаммад ﷺ и Хазрат Мухаммад ﷺ е попитал: с какво намерение си дошъл? Естествено, той трябваше да лъже. И той почна да оправдава. Хазрат Мухаммад ﷺ леко усмихнале и с обичта е казале, че още е доближи до мен. И върху гърдите е слагале своя ръка, без да страхува от него. И при него има и оръжие, намерението е да убие Хазрат Мухаммад ﷺ. И той е казале, когато Хазрат Мухаммад ﷺ е слагале върху моето гърди ръце, моето цялата омраза е изчезнало, с какво намерение съм тръгнал на Хазрат Мухаммад ﷺ ръка, когато е било върху сърцето, в моето сърце имаше река за обичта към Хазрат Мухаммад ﷺ.
Това е било моя господар, как той правише с враговете. मुजरिम पकड़ा Престъпници хващат и после как с оръжие, с обичта, как победеше на тях, че те после жертваха своя душа, своето тяло заради Хазрат Мухаммад саллаллаху заради ислам. Нема някой друг. Има ли такъв човек, който да сравняваме с пророк Мухаммад саллаллаху? लेकिन हमारे हमें Ние на Аллах Таала тези думи винаги трябва да помниме, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि за вас е един велик пример. Вие трябва да следите на негова живот. Значи тези примери ние трябва да помниме и всеки един мусулман е задължен и тези други мусулмани също са задължени да следят тези примери. Умул Моминин, майка на вярващите, Хазрат Айша разияллаху таала анха е казала, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на जिन भी दो मामलात में से एक को इख्तियार करने की когато има две неща, той винаги е приел от едно, че това ако е और वो अगर उसे Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, तो आप उससे लो ако е било нещо грешка или грех, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु далече трябваше да... Той заради лично собствен интерес никога не отмъщавале на никого. Освен това, на кого и той е наказале, само заради Аллах Таала е наказале, че Аллах Таала е казале, че той е да бъде наказан. Хазрат Умар разияллаху таала анху, една традиция има, че Хазрат Умар разияллаху таала анху в разговор на Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че о пророк на Аллах, моите родители да бъдат жертвени върху вас. Значи това е поговорка, че Хазрат Нух алейхи салам е молиле срещу своя народ, че और ये दुआ की थी कि रब्बे ला तज़रनी Ной пророк е молиле срещу своя народ, че моя Аллах, никой неверник няма да бъде жив на земята. О пророк на Аллах, ако вие да молите срещу нас, ние всички ще бъдем унищожени, защото ние сме убили на вас, ние сме въргали на вас, на вашите зъби сме чупили, на вас сме стреляли, но винаги вие сте молили за нас, че о Аллах Таала, прости на моето хора, моя народ, о Аллах, прости на моя народ, те не знаят, че те какво вършат. मालूम नहीं कि ये क्या कर रहे हैं Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, печат на пророците на Мака и на други народи, फतह पाकर когато е победиле, имали власт, но пак е простиле на тях. Само на няколко малко хора са били наказани, където Аллах Таала, самия Аллах Таала е дале силна заповед, че те да бъдат наказани. Освен това, всеки един враг е бил простен и въпреки, че имаше власт, той е казал ла тасриба алейкумул джаум, че और इसी и заради това прошка, който враговете са мислили, एक अमरे मोहाल मालूम होता था че въобще не са мислили за своето лоши неща или как са били, колко силни врагове са били. हजारों इंसानों ने Заради негова прошка милиони хора са приели ислам. И това е било характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. बज़ाहिर Въпреки, че врагове са мислили много трудно, че ние сме толкова силни врагове и някой да на нас да прости, но когато гледали са жив пример от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, какъв резултат е бил, че те после приемат ислам. इस्लाम Дано нашите мусулмански братия да разберат това тънка точка и те да дават добри примери от дано те да излизат от терористи групи, които са, и да следят на тези примери, които Хазрат Мухаммад саллаллаху на нас ни е дале в своя живот. Аллах Таала да дава на тех разум. Амин. अल्लाह ताला इनको अकल दे الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.